Има един момент в живота на много жени, за който почти никой не говори. Моментът, в който започваш да виждаш някои неща по отношение на мъжете. Не просто да съществуваш така по инерция. Не просто да приемаш всичко, което си чувала цял живот, като така и така сте учили. Започваш да задаваш въпроси. Защо това се очаква от мен? Защо това се приема за нормално? Защо за едни е позволено, за други не? Такива работи. Започваш просто да обръщаш внимание на неща, които преди са ти обягвали. И тогава идва най-болезнената част. Обръщаш се към хората, които обичаш. Към мъжа до теб, към баща ти, към брат ти, към приятелите ти мъже. Хората, чието мнение има значение за теб, защото ги обичаш и уважаваш. И очакваш поне да те изслушат. Но вместо това получаваш. Това сега откъде дойде? Айде пак ли това? Не ти ли писна? Търсиш подвола теле. Или абсолютна и пълна незаинтересованост от всякъде. И това боли. Това е моментът, в който много жени получават един много болезнен урок. Че човек може да те обича и пак да не иска да чуе истината ти. Може да те уважава и пак да омаловажи това, което казваш. Може да е най-близкият ти човек и пак първата му реакция да бъде подигравка или пълно безразличие. Това е ужасно. И не става дума да се съгласяват с всяка твоя дума, не. Става дума за нещо много по-просто, за човешкото. Добре, разкажи ми, искам да разбера защо казваш това. Не съм го виждал или мислил така. Как стигна до тези заключения? Но понякога, когато една жена започна да вижда неща, които другите са свикнали да игнорират, тя става неудобна. Защото вече не се усмихва на неща, които преди е преглъщала, вече не мълчи, за да пази чуждия комфорт. И тогава изведнъж проблемът не е това, което казва, проблемът е, че тя го казва. И преди направих видео за това. И ако приемат това, което казваш, може да се наложи да погледнат назад, да си задават въпроси, да признаят, че някои неща, които са смятали за нормално, може би не са били толкова нормални. И за много хора това е прекалено неудобно. Най-болезненото осъзнаване не е, че светът не е такъв, какъвто си мислила. Не. А че някои от хората, които най-много обичаш, предпочитат старата ти версия. Тази, която не задава въпроси, тази, която не вижда, тази, която не им създава неудобство. Понякога проглеждането не те отдалечава от хората. Просто ти показва кой никога не е имал желание да те види истински.